колкото капки, толкова коли грозде. Нека е берекет да прелива през прагове. Здравейте, уважаеми зрители! Днешния епизод на Фолклорна трапеза ще посветим на народния празник Трифонов ден. На 1 февруари Православната църква почита паметта на свети Трифон. Той е един от раннохристиянските светци, а житието му го определя като мъченик, лечител и чудотворец. По нов стил народът ни отбелязва Трифон Зарезан на 1 февруари, но в някои краища на България празникът продължава да се чества на 14-я ден от втория месец на годината. Празнуват всички, но най-вече тези с имената Трифон, Лозан, Лозана, Гроздана, Веселин, Радко. Името Трифон идва от гръцки и се превежда като човек, който обича удоволствията и веселията. На Трифонов ден празнуват и всички лозари и винари. Ето защо първото изпълнение за днес е нашият поздрав към всички именици, но и към хората, свързани с лозарството и винарството в България. Бъдете здрави и на здраве!
Днес имахме удоволствието да стартираме с красивата танцова композиция по Гроздобер, по хореография на Христо Иванов, музика Коста Колев, изпълнението е на ансамбъл Фолклорика. Сега е време да продължа с разказа си за Трифонов ден. По произход, Свети Трифон е от малоазийската област Фригия, считана за една от прароднините на лозата и виното. Вероятно, заради това светецът е обявен за покровител на лозарите, градинарите, кръчмарите. Според някои етнографи, произходът на народния празник Трифонов ден може да се потърси в древността, когато са се отбелязвали шумно Дионисиевите празници на виното, лозята и веселието. В по-ново време Трифонов ден е включен към цикъл от три последователни дни, наречени Трифунци. 1 февруари – Трифонов ден, 2 февруари – Сретение Господне и 3 февруари – Свети Симеон. Нашият народ нарича Трифонов ден още Трифон Зарезан, Зарезанов ден, Трифон Чипия, Трифон Пияницата. На Трифонов ден е почти задължително стопанинът да се почерпи, както се полага. Смята се, че това ще донесе изобилие от грозде през следващата година. От тук идва и наименованието на празника Трифон Пияницата. Името пък Трифон Чипия празникът носи от легендата за Трифон, който замахнал със сърпа и си отрязал носа. Скочи, и си гроздънка, мамо, и...
kaži, pa da će okna mamo iskoči i svi grozdanka mamo isplaši. На Трифон Зарезан се извършва първото обредно зарязване на лозето. Това е един от най-атрактивните ритуали от народното честване на празника. Ето защо днес ви предлагаме пътешествие. Ще посетим заедно три населени места в България и ще проследим как празнуват и как зарязват лозите си хората там. Започваме с Лясковец. Този български град е с дълги традиции по отношение на лозарството и винарството. От години празникът заема важно място в календара на лясковчани. Празнуват, откакто се помнят, на площада с водосвет за здраве и берекет, богата музикална програма и състезание за най-качествено домашно вино. След това празникът продължава с шествие към лозята и зарязване. Вижте! А, добре дошли! Добре сме заварили. Госте да посрещнем. Да се окалеме. Да зарежем. Заповядайте тука. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Погледни от светото си жилище върху този имот и го благослови. Запази го от дяволското зловохущение, от коварството на зли човек си. Направи го да принася във време плод, за да се изпълни със своето благословение. Изгони от него всеки звяр, гад, червей, мухи, зараза, изгаряне, мана. И удалича от него всякакъв вредоносен вятър, защото се освети и се преслави Твоето пречисто и величествено име на Отца и Сина и Святаго Духа, ние и пристои в веки векопане. Името на Отца и Сина и Святаго Духа, амин. За да дава плод стократен за полза на тия, които го прижават. Името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. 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 Дай Боже. Модерница. И по вино да роди и да се лее много вино. И по ниви и по слот да се роди богат плод. Лозята да нямат обиране. Вината да нямат изпиване, речете да бъде. Да бъде. Колкото цветенца по полята, толкова да е грозде по лозята. Колкото са капчите в морето, толкова да е виното в мозето. Речете да бъде. И да зарежем и тази година, както миналата, и както по-миналата, и както всяка година той лозе да дава беречет. Да има много грозде, да има много вино, лясковската земя да се прочуе навред. Живи и здрави да сте всички!
отново ще подчертая, че от старо време в България основният обред, който се изпълнява на Трифонов ден, е зарязването на лозята. Този обред се извършва от лозарите. Зарязването е съпроводено, разбира се, с много музика и веселие. Днес ще ви направим свидетели и на празненството в Великотърновското село Ветренци. Ето как празнуват там Трифон Зарезан. В село Ветренци почти всички празници се отбелязват с събирания, хапвания, пивания, а най-малко да пропуснем Трифон Зарезан. Е невъзможно. Аз с гордост така го казвам това нещо, защото виждам колко млади хора има тук и нашите приятели, чужденци, които идват за първи път и виждат нашите традиции. Искаме да им покажем какви са българските традиции. И на по-младите така да ги насочим към труда, към лозята, откъде излиза виното. Има ли големи лозови масиви Ветренци? Ами това цялото е голям лозов масив. И за съжаление малко последните години се поотказаха много хора, но сега отново почват да се възстановяват и смятам за напред, че пак ще си стане хубав голям масив. Хубаво ли е Ветренското вино? Ветренското вино е разкошно. Поначало Ветренци е едно от селата така, на много хубаво место построено, много чисто, с много хубав въздух и много хубави хора живеят трудолюбиви тук. Трифоне, Трифон Зарезан, сякаш си от Господа призван, ако го няма твоето вино лудо, живота няма да е чудо. Ако го няма твоето вино лудо, живота няма да е чудо. Е така. Да бъде чудо живота. Е тук на лозето да бъдем. Денът тази година имаме благодат. Ето тук сме всички и сме решили да бъде плодородна годината, дано да е хубаво времето и да сме щастливи. Вие пак да дойдете и пак да празнуваме. Мерси. Здравейте и честит празник! Нека първо да се представите. Румен Георгиев Цанков. Лозар ли сте, винопроизводител? Две лозя имам тук. Имам един декар и 300 лози в този масив. Всяка година ли идвате на Трифон Зарезан тук? Не помня да съм пропуснал някога. Даже съм ръководил този Зарезан, съм го ръководил над 25-30 години. Съм ръководил Зарезана. Този празник се прави за берекет на лозята, да има грозди, да има вино, нали? И всяка година на 14 февруари, това е Трифон Зарезан, ние го правим на тези. Сега измениха го на първи, но традицията в Ветренци е на 14 да се прави. Какво включва празника? Разкажете ни, кои са традициите, които наистина изпълнявате и спазвате? Празника започва сутринта на центъра, музиката свири и хората се събират. Оттам се тръгва, с музиката пак се тръгва, сега са на лозята, всеки зарязва и когато е хубаво времето и когато има пръчки, сядаме на пръчките, изваждаме от турбичките сиренци, кашкавал, суджук, баница, пили, печено пили и хапваме. Тук пиеме всеки, да, на другия да опита неговото вино, пиеме и тръгваме из селото.
избира се ръководство на Зарезана, което взема план от къде да се мине, къде музиката да свири, къде да свири. Нали? Да благословите домовете. Да, и първо тук почитаме починалите с едноминутно мълчание, нали, наши, които през годината са починали. И тогава стръгваме и обикаляме селото и чак след обед някъде към 2, 2 и половина, 3 се появяваме на центъра. Музиката пак свири, хоро се играе и тогава се влиза в читалището. В залата на читалището се играе до 10, до 11 часа, доколкото може. Но сега малко се поизмениха нещата. С какво зарязването е важно за добива от лозята? Много е важно да знаеш как да го зарежеш, не да го оставиш на много. Когато го оставиш на много пъпки, не може да го изхрани лозата и не дава плод. Когато го оставиш на много малко, а пък дава по-малко. Зато и трябва да се реже 2-3 пъпки, 2-3 пъпки. И на един чукан не трябва да се оставят повече от 3 или 4, зависи от чукана. Обикновено 2. Ако е разклонен чукан, е 2 и 2, 4. Се оставят, за да има сила да храни гроздето. Не трябва да има много грозди, защото не може да го изхрани. Вярна ли е приказката, лозито не ще молитва, а мучика? Вярно, разбира се. Че вярно е, иска да го лежда, да го купаеш, да го ореш и т.н. нататък. Нали? Какво се пожелавате на днешния ден? Ами на днешния ден си пожелаваме да има берекет. Благодаря ви, на здраве! На здраве! До тук видяхме как се празнува Трифон Зарезан в Лясковец и в село Ветринци. Сега пътуването ни продължава към Сухиндол. Предстои да ви потопим в автентичната атмосфера на празника и в този български град. Повярвайте ми, и там го отбелязват подобаващо. Знаете, Сухиндол е известен с лозарството и винопроизводството. Затова не бива да ни очудва фактът, че точно там, на Трифонов ден, се организират големи тържества, в които участват не само местните жители, но и гости от други населени места, официални лица, фолклорни групи. Препоръчвам ви да видите всичко и да усетите празника истински! Празник. Благодаря на вас, хубав ден и честит празник, да сте живи и здрави и всичко най-добро желая. И как се чувствате сега? Много добре се чувствам и музиката свири, весело настроение, всички сме усмихнати и така е. Ами перфектно, на този празник и на този ден хубав. Много ни харесва, празника много хубав ще от да бъде, така ни обясниха някои хора, защото ние сме от Плевен, идваме тук на екскурзия, специално за този празник. Как го възприемат хората, цялата общност? Ами при нас и при хората, като виждате колко хора има и колко гости има и от цяла България идват, празника явно се празнува и ще продължава да се празнува и дано да бъде още 1000 години да се празнува. Има ли много производители на вино в Сухиндол? Има. Имаше дегустация. Един от производителите съм и аз, ама слаб производител съм. Опитвали ли сте да правите вино, да се включвате в тази дейност? Да, правя си домашно вино, както всеки един в този град си прави. Домашно вино, най-хубавото. Какво се изисква, за да стане хубаво домашното вино? Първо трябва да стане гроздето. Да се работи, да се купае, да се вържи. И накрая много любов и работа. Повечето работа. Какво ще пожелаете на лозарите? Ами на лозарите пожелавам да имат плодородна година. Да са живи и здрави и само хубави неща.
благослови се с благодата на Господа нашего Исуса Христа, святаго Трифона, святаго Авсентия и всех святих българских. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Амин. Велико Търново, градът на царете и славната българска история. Заповядайте в старопрестолния Търнов град и станете част от Старопланински събор Балканфолк. Престижният фолклорен форум ще се проведе от 11 до 15 май 2023 година, едновременно с Българският национален шампионат по фолклор Еврофолк и 8-та световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да издигнем мост между поколенията и нациите. Защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Първи 5 юни 2023 година. Хисаря, вълшебният български град с вълшебните извори. 11-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Еврофолк Академи, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов канят за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство на Балканите. Заповядайте! Не пропускайте своя шанс за сценична и телевизионна изява. Представете се достойно и спечелете високи отличия! След всичко, което видяхме до тук, държа да уточня, че освен Трифон Зарезан, в българският народен календар има и други важни трудови празници, свързани с лозарството и винарството. Така нареченият кършов ден, когато се окършват ненужните лозови пръчки, за да не отнемат силата на лозята, се свързва с денят на Свети Константин и Елена. По Костадинов ден в Видинско или по Петров ден в Старозагорско започват да връзват младите лозя с лико. Новото грозде се освещава в църква на Голяма Богородица или Преображение. Гроздоберът Виноберма се оповестява официално след Кръстов ден. Но да се върнем сега на Трифон Зарезан и неговата празнична обредност. Време е да уточним и какво се готви за този ден. Освен изобилие от вино, на Трифонов ден има и изобилие от празнични ястия. На първо място е прясната пита. Стопанката може да я украси с стилизирани фигурки от тесто. Например, гроздове, лозови листа, бъклици, според фантазията си. Традиционната храна за празника е и така наречената дипла пита или тутманик. Приготвя се още варена кокошка. Готви се и омлет от яйца, чието народно название е пърженица. От всичко изброено днес избрахме да ви покажем как в град Баня правят тутманик. Здравей, приятно ми е да сме сега тук до масата с теб. Би ли се представила за нашите зрители? Да. Как се казваш, на колко си години? Аз се казвам Вонка Канделева, на 75 години съм. Живея 56 години в село Баня или сега град Баня, но съм родом от село Красново. Тук съм снаха от много години. Какво ще ни покажеш днес? Ще ви покажа тутманик банянски, който е много популярен. Аз като съм дошла в този дом, където съм,
заварих само свекърва ми и от нея съм научила тези неща, защото майка ми не ме е научила, защото аз дойдох тук на 19 години. Съвсем млада. Съвсем млада. И затова тук съм се научила и си го правя много често на събирания, за вкъщи. Кажи ни какви продукти са необходими. Сега най-напред брашно. Правя го с кисело млеко, не с прясно. Едно пакетче мая, три яйца, като едното яйце го оставям за намазване, солчица, захарчица за маята, сиренце после за правенето и масълце задължително и свинска маса, защото така си го правим, става по-хубаво с свинска маса. За колко време се приготвя? Ами, горе-долу се приготвя за 2 часа, 2 часа и половина. Това означава, че домакинята трябва да стане по изгрев. Става по изгрев слънце, нали? Като искаш да го направиш по-ранко, ще станеш в 5 часа, в 6 часа, за да може до сутринта да е готово. Ами, да започваме тогава. Започваме сега. Най-напред слагаме една чаша хладка вода. Слагаме едно пакетче мая, натрошаваме го. Водата трябва да е хладка, трябва задължително. Да е хладка задължително. Слагаме една лъжичка захар. И слагаме една лъжичка брашно. С връх. Да, с връх и започваме да бъркаме, да се разбие брашното и маята. Какви традиции донесе ти от твоето родно място тук и какво наследи тук, когато дойде? Ами, да ви кажа, аз не съм донесла кой знае какво ли, защото малка съм била, завършила съм в Копривщица гимназия. Оттам 62-а година работих има в Красново почивна станция, там работих. И оттам се омъжих и дойдох тук и почти нищо не съм донесла, защото съм дошла малка. Каквото съм наследила от тук, този костюм е от свекърва ми, която сега, ако беше жива, щеше да навърши 100 години. А, съвсем автентично. Да, всичко е от нея. Всичко е от нея. Сега, докато стане маята да чупне, при това време ще си отсеем брашънцето. Колко брашно? Еми, горе-долу 1 килограм, колкото поемат продуктите. Вкъщи, като си правите тутманик в нощ, ви ли си го месите? Ами, в каквото имаме, защото тези неща ги няма вече. Това е това корито и на 80 години. На 80. Колко много баници и тутманици са замесени тук и питки? Правили са много. Някога са пекли хляб. Например, моята майка и даже по-големи бяха нашите вкъщи нощвите. Тя е правила по 10 хляба. По 10 хляба е пекла. По 10 самуна? Да. Ами не. Не самуна. Хлябови обли в черни тави, самажиха там с олювци. Това го помна, нали? От майка имахме фурна. Но сега той фурни няма къде. Така. Сега правим кладенче и подготвяме, докато стане маята, да замесене. От колко време участваш в самодейния състав? Ами участвам от 13 години, понеже през тези дълги години, които съм била тук, преди 28 години, почина едното момче и аз нямаше как. След това съпруга ми и вече останах сама само с един син
и реших, че трябва да участвам някъде, да се развличам. Не може само да мислиш все едни неща. И така. Така започнах. Какви песни пеете в групата? Ами, пеем пролетни песни на хоро. А играете ли го? Играем го. Играем го. Играем много хубав лазър. Значи, слагаме 3 яйца. Така. Една лъжичка сол. Аз си сложих тук, но няма нищо. Ето така. Слагаме и млекото. Маята е почти готова. Ими, почти. Па то после ще... После ще в таса с това. Сега слагаме и маята. И започваме най-напред с лъжичката. Като казваш, че пееш, има ли песни, които си научила от твоята майка, баба? Или всичко от свекървата и тук местно? Всичкото от тук съм научила. Майка ми, те по полето са работили, вечер се прибират късно, аз ученичка не се прибирам. И всичко тук съм научила. Всичко дължа тук на банянци. Сега започвам вече с ръката. Какъв е основният поминък на хората тук? Ами, основният поминък някога беше завод, 15 тракторния завод, Сопот са заводът, имаше много предприятия, почивно дело, там имаше 3-4 стола деца храниха, вили, изобщо някога беше, но сега само Сопот завода остана сега. А минералните бани? И минералните бани, което е... За баня най-хубавото. И много хора идват на лечение. Кални бани има за лятото, банче има, централна баня. Сега откриха царска баня и така. Сега ще сложим още малко брашенци. До каква готовност трябва да се умеси тестото? Ами да поеме малко, да стане малко твърдичко. Според мен е готово тестенцето. Сега да го оставим така малко. Да почине. И после ще продължим. Докъде стигнахме с приготвянето? С приготвянето стопяваме мазнината и започваме да го... Правим със сиренцето, да го разточваме на ръце. Само да уточним, че мас и масло. И масло, мас и масло. Сега мазнината е готова. Сваляме от котлончето. Така. Какво правим? Сега си късаме парченца от тестото. Правим го на топче.
Намазваме малко тавата. Липливо. Сега всяко топченце го топим в мазнината и в другата тава го разпъваме. Ето така. Малко като мекичка. Да. Растиламе го в тавата. Слагаме сиренцето. То достатъчно се е поело мазнина от тестото. И сега навиваме така. И ето така навиваме. Ето връзваме го така. И готово, слагаме го в тавата. Отрязваме друго. Наистина домакинята трябва да бъде много работна и да обича семейството си, за да им приготви с любов такъв тут мани. Да, да, разбира се. Разбира се. Няма време. И хубавото нещо отнема време, разбира се. Само няма нещо. Колко често го приготвяш този от маник? Ими, зависи. Когато имаме гости, по различни случаи, за рождени дни, за именни дни. И така. Казваш, че ето виждаме тук, разтопяваш мас с масло. Да. Ами, гледат ли се прасета тук в баня или маста? Откъде се взимате? Някои от хора с по-големи семейства и до сега се гледат прасета, но много са малко вече хората, които гледат. Ами, и магазина. Купуваме от магазина, мас готова и... Какви други животни си отглеждате тук в сега? Ние предимно кокошки отглеждаме. А в градината какво съдите? Ами в градината зеленчуци. Предимно краставички, домати, чушки. И предимно аз обичам много цветя. В градинката задължително трябва да имам хубави цветя. Какво е селски дом без цветя? Да, да. Кои са твоите любими песни? Ами, всички песни, които ги пеем тук с групата, ни са любими. Играем право хоро. Много е популярен тук Банянския Лазар, който го няма в околията. Те са специални песни за него. И предимно го играем на Великден и на Гергьовден се изпраща. Има си специална песен да отиде си Лазара. Отиде си Лазара, де ми ролю бояно. Ей го долу по цело, де ми ролю бояно. Тичай, Мари, стигни го, де ми ролю бояно. Дай му пара, върни го, де ми ролю бояно. На мен ми се иска пак да ми разкажеш малко за носията и по-конкретно за пафтите. Автентични ли са? Какви са? Да, това са сукмана, ризата и пафтите са от свекърва ми. Тя е родена в Сушица до Карлово, квартал Сушица, но се оженила на 15 години и тя не е имала нищо, защото е дете дошла. И тук си е направила сукманите, тук сама си е прела, сама си е такала и това са от нея. Сребърни ли са? Да,
Да, сребърни са, нялгашни са, не са имитации, както сега. Това си са от нея скъпо наследство. За мен това е скъпо наследство. На сватбата ли ги е получила тези пафти или? Еми, на сватбата, да. На сватбата ги е получила. А плитките отзад, дето висят? Еми, плитките... Сега имаше свекърва ми, свекър ми една сестра, която ги правеше от коса. Тя ги правеше. И сме ходили, понеже моята свекърва беше много мираклийка да се обличам с носия, да играя още като съвсем млада. Като съм дошла, съм научила то прочут банински лазър. И тя ме водила там при лелията ми е правила още от тогава косата. Да си имам коса, не е от моята коса. И не си я пазиш от това време. Да, ми от преди 50 и повече години. Престилката? И ми престилката също. И престилката също от нея. Как ги съхрани? Как съхраняваш носията? И... Нещо по-специално? Ми не, по-специално лавандули слагаме, орехова шума и така. И я вадите за празник. И я вадим за празник, да. Ти с някакво ръкоделие занимаваш ли се, бродираш ли, преди бродирала ли си, такава ли си? Специално обичам много да плита блузи, терлици, чорапи. И пак тя те е научила, така ли? Еми да, тя ме е научила и по-специално аз съм се научила, като има желание човек да се научи. Тавата вече е напълнена, тутманика е направен. Така, тутманика го направихме, останалата мазнина ще я сложим така отгоре, върху всяко топче. Така... В този случай предварително не трябва много да я омазняваме тавата. Ами, защото лагаме мазнина и без туи, тестото то също, като го топим топчето в мазнината, се намазнява. И няма смисъл предварително толкова много да го намазняваме. И нашия тутманик е готов. Оставяме го да втаса вече. Като втаса да напълни тавата, ще го намажем с жълтъка и ще го сложим да го изпечем. За колко време пак да повторим? Еми, горе-долу половин час трябва да втаса и 40 минути да се опече. На колко градуса? Еми, на 200 градуса. На 200 градуса за 35-40 минути е готов. Добре, да го направим. Да го направим. Тутманика в таса, уважаеми зрители, втори път. Сега е ред на последната манипулация преди да го изпечем. Какво се случва? Разбиваме с жълтъка, с малко олио и с четцица го намазваме отгоре. Ето така. За да има хубав цвят. Да, да има хубав цвят. И да ни пригаря толкова много. Вижте, че е така бухнало добре. Да, да, да. Отгоре може ли като питка да се поръсва с някакви семки, сусам, така или... Не, понеже то си солено ястие, нали? С сиренцето и солено. Виж, ако е питка, може с сусам, с други подправки, но това не. Това само си е чечето. Така, стигна ни вече да го намажем и готов да го слагаме да се пече. И да го слагам. Ай. Тутманика е опечен, напълнила тавата, хубава коричка има.
и хубаво ухае. И сега последната нещо, което трябва да направим, намазваме го с масло, за да може да умекне, да му умекне коричката. Така. Колкото по-обилно се намажи, по-хубав, по-мекичък става. Аби, който си го може, си го може. Личи си. Вижда се, че не сте го правили един и два пъти, той е от маник. Много, много пъти, много пъти. Ръцете си знаят сами май вече. Еми, ръцете, умът, аз не записвам какви продукти, защото си ги зная и така. Сега. Сега завиваме го отгоре с хартийка да умекне. Покриваме го с домашно такан мисал. Това е от моята майка, ми е подарък от моята сватба. Ето, завиваме го така. Да си обиколи нивата, да умекне. И след това на хубава трапеза да бъде изяден с удоволствие. С хубави хора да бъде изяден. Това е. Аз искам да ми кажеш само за месала. Виждаме, че е изтъкан много, с много тънки конци. Отстрани има изплетено. Да, на ръка е плетена дантела. Еми, това е така, но на стан това е... Нявка са го боядисвали. Родителите ни имаха стан. Тъчеха също и аз. Макар, че тук вече бях оженена. И там на моето село майка ми имаше стан, там съм си такала и аз пътечки, платно, нали. И ролята на месала е предимно да се... Да се покрива, ето особено това за официални случаи, както за гости, за сватби, така е. Благодарим ти много за рецептата, за отделеното време, за внимание. А вие, уважаеми зрители, запишете си рецептата и не пропускайте да си направите този ароматен тутманик. Тутманик. Необходими продукти. Брашно 1 кг. Яйца 2 броя. Кисело мляко 1 кофичка. Мая за хляб 1 купче. Сол 1 чайна лъжичка. Захар 1 чайна лъжичка. Масло 125 грама. Свинска мас 200 грама. Сирене 400 грама. Днес в Укорна трапеза празнувахме Трифонов ден. Последното, което бих искала да ви кажа за този празник, е, че освен, че се зарязва лозето, трябва и да се посади нещо. Лоза, дърво или цвете. Това трябва да направят момчетата и момичетата. И всичко това, защото народната мъдрост учи. Този, който през живота си е засадил поне 5 насъждения, не може да бъде лош. Аз вярвам в това. Оставям ви с добри чувства и искрени благопожелания за здраве и добри бъдни дни. Довиждане и до следващата седмица, приятели!